Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Община Сандански ще отбележи празникът на Баба Марта с конкурс за арт проекти. Макети, рисунки, постери и мартенички ще могат да изработят и представят учениците от основните училища. Повече за конкурса пред нас разказа Албена Бугаринова, пиар на Община Сандански. Това е един конкурс, който е свързан с Баба Марта и с красотата на този празник, като Община Сандански и кметът на Община Сандански, така го провеждаме за втора поредна година. Първата година срещна голям интерес, много деца се включиха и се получи наистина много хубаво. Надяваме се тази година също да имаме много участници, като това е едно състезание между училищата в Община Сандански, които са като категории участници от първи до четвърти клас и от пети до седми. Всяко училище може да участва с два отбора, като няма ограничение за броя деца, които са включени. Целта е да покажем, освен така креативността на децата и красотата на този празник, като ще завърши с едно арт-изложение, което ще направим в понеделник на 1 март от 11 часа на площад България. Там всъщност всички деца, които са изработили свои арт-проекти, ще ги покажат и ще направим едно мартинско изложение, като най-добрите ще спечелят, разбира се, и награди. Вече приключи етапът с регистрирането на отборите. Кажете ни колко отбори се регистрираха? Ами, всъщност регистрацията е приключила, но все още очакваме децата да проявят своята креативност, тъй като срокът за изработването на самите проекти е 28 февруари, така че имат време да се включат колкото отбори повече, толкова по-хубаво. Как ще бъдат оценени участниците в конкурса? Участниците в конкурса ще бъдат оценени на 1 март, когато те представят своите проекти от експертна комисия специалисти и хора-творци, които ще изберат най-добрите сред подадените проекти. От Община Сандански очакват арт-проектите тази година да са още по-красиви, интересни и креативни, защото децата могат да бъдат истински творци. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.